Обичам ти стаята с печка. Стаята е с печка. Отзад работят, чистят стаята, а ти се снимаш. Други ти оправят стаята, палячо, а ти се снимаш. Това не ми харесва, ама обаче си хубава. Ако не дойдам до теб с теб в контакт, никога повече няма да си за мен хубава. Никога повече няма да се контактувам с теб. Пиши ми на Инстаграм, бебе. Той носа е малко боксьорски. Твоя нос малко е боксьор. Очите се като Елен. Устните се като Дина. Като Дина. Косата е изгоряла малко. От много така пеглайне, как се казва? Изправяйне. Косата е малко изгорена от изправяйне. Веждите, добре са веждите. Очите се като Елен, да. Градите, да не са само като сланина. Не съм ги виждал още. Ама така как ми изглеждат, много се голями вака, или така изглежда само. Ако се много голями, няма шансове при мен. Аз обичам малки гради да се като топчета. Така да ги хванеш, ги да му правиш. А това, ако има сланина, не става. Косата ще оправиме. 500-600 лева ще похарчиме шампони, мампони, хигиена. Където е изгоряла, ще оправиме. Обаче си хубава. Ама нещо ми ги съкриваш ушите. Ушите ги съкриваш нещо. Да не се така. Признай си в коментари, ако се така. Защото ги съкриваш с косата. Съмнително е. Имаш хубава вилица. Ова е хубаво тука. Джоана. Джайлани съм. Хубава си. Обичам те. Пиши ми в Инстаграм. Обичам те, бебе. Мирослава Валериана.